Избор ли е зависимостта? Как можем да я разпознаем и как можем да й противодействаме? Аз съм Катя. Аз съм Никола. И днес ще поговорим за това как чрез вярата можем да се спасим от зависимостта. Какво представлява зависимостта? Грях, болест, бягство или липса на какъвто и да е смисъл според тебе? Според мен е едно и също, просто погледнато през различни гледни точки. Дали през погледа на вярата, дали през погледа на психологията. За мен е едно и също нещо. Просто една ранена душа с някакво събитие, което се е случило. Случай травма, примерно. При мен бяха подигравки в училище, беше смъртта на баща ми и такива събития, които по някакъв начин мен са ме ранили, които не съм успяла да се справя с тях, заради които в даден момент съм почнала да разрушавам самата себе си. Просто защото не съм знала как да се справя с това нещо. А ти според тебе как зависимостта на един човек влияе на неговите близки? Случая в моето семейство, моята зависимост стана тяхна зависимост и буквално разяде семейството ми. Нали? Аз съм живея с майка ми и брат ми и те винаги са опитвали да ми помагат, винаги са опитвали да ме подкрепят, винаги съм била тяхната дъщеря, на майка ми в случая. Нали? На брат ми винаги съм била сестрата, за която той супер много ме обича, двамата много ме обичат, но в един момент нещо в мен почва да се променя. Те не знаят какво е това. Аз отвътре си страдам, нали? Преживявам си моите емоции, чувствам се по някакъв гаден начин, случват се неща в училище, нали? В началото беше това с подигравките, после се чувствах отхвърлена, нали? И се случват някакви неща вътре в мене. Те виждат как се отдръпвам от тях, виждат как нещо отвътре ме изяжда. Вече почнаха да виждат и белезите, майка ми почнаха да я викат по райони, да ме пращат по психиатри, социални да викат вкъщи, нали? Те виждат, че нещо се случва с мене, обаче не знаят какво. Защото аз не говоря с тях. Те за мен са врагове. В моите очи те са врагове. Аз не споделям с тях. Те не знаят какво се случва с мене. И искат да ми помогнат, обаче не знаят как. И първо идва тая безпомощност. Нали? Как? Просто не знаят какво да направят. После идва целият стрес. Аз се губя по цели вечери. Майка ми се преснява дали няма да си пререже вените, дали няма да й се обадят от някое районно, дали няма да се прибера пак цяла седмица вкъщи. И то стрес супер много влияе. Аз спрях и с баба ми, и с дядо ми да се виждам, и с леля ми, с братовчетите, просто спрях всякаква връзка с тях. И те просто чуят какво се случва с мене. А на най-близките буквално те също стават зависими. Са зависими, нали? Има даже сбирки на анонимни са зависими. И майка ми, като в началото ме прати в центъра, тя, като се видяхме първи път, ми разказва, нали, ти си в центъра и аз знам, че си добре. И се усещам как се чуя за какво да се притеснявам. Нали, чуя се за какво да изпитвам този стрес, напрежение, който преди съм изпитвала за теб. Нали, да се притеснявам за теб, да не знам къде си по цели нощи. И сега си го прехвърлям към някакви супер древни работи, но се усетих как аз продължавам да имам нужда да изпитвам този стрес, защото тя е свикнала вече почти 10 години да живее с това нещо. И то за нея става навик, непрекъснато да се страхува. Така че те също са зависими. Моята болест е болест на почти 10 човека, сигурно. А защо хората, вместо да търсят утеха в вярата, го търсят в зависимости? При мене беше точно това, че не знаех по какъв начин да се справя. Мисъл, аз като почина баща ми, после като почнаха тия подигравки и си мислех, че това е някакво наказание от Бог. Едва ли не, че той ме мрази и ми праща тия наказания, за да ми приключи живота или не знам. Просто си мислех, че това е, че той ме мрази и че ми праща тия изпитания. Нали? Не знам, че просто нарочно го прави, че нарочно ме турмози и нямаше абсолютно никакъв шанс, нали, да потърся утеха във вярата. Обаче аз и не знаех други начини. Смисъл, не знаех за някакви хобита, които мога да намеря. Нали? Аз си ги имах, но не знаех, че това е начин да се справям с неприятните емоции, да си изкарвам травмата и така нататък. Аз си намерих в началото самонараняването, после с храненето някакви проблеми тръгнаха и после бяха наркотиците. И то
аз го видях от съученици, от филми и от музика буквално. Защото вече няма песен, в която да не се пее колко готино е да се надрусаме и да станем гаджета и да си живеем тинейджърската любов заедно по този начин. Във филмите, всеки втори филм има употреба на алкохол, употреба на наркотици или някакво друго зависимо поведение, вече и хазарт и всичко. И просто всичко е супер достъпно, всичко за тия зависимости се говори, все едно са най-готиното нещо на света и едно дете, в случая аз на 12 години, като не знам какво друго, като не знам какво да прави и това е около мене, аз буквално тръгвам към това. Това е просто път, то буквално вратата е взе пред мен и аз просто трябва да го прекрача този прак и да си тръгна надолу нището. Благодаря за изчерпателните отговори. И докато пътя на зависимостта води до болка и страдание, пътя на вярата е път към радост и спасение. Ние с Никола избрахме да вървим по него. И сега Никола ще ни разкаже как реши да тръгне по него. Как аз реших да тръгна по този път? Аз по принцип имам достъп до вярата, до православното християнство, защото съм роден в православно семейство, но по една абсолютна ирония, точно заради това, че съм в християнско семейство, цяла Бог, вярата, абсолютно всичко това го имах за даденост и нещо, което не е важно. Библията и тези неща имах за някаква приказка, едва ли не. И просто не ме интересуваше, отдалечих се напълно от това. И с времето различни проблеми в училище, боища, с времето зависимости, при мен специално с алкохола и цигарите. А стигна ли до това да употребиш наркотици? Пушил съм трава, но не редовно и до по-сериозни наркотици, до някакви пияти, хапчета, такива неща. Слава Богу, не съм. Това как стана е дълга история, но накратко ще го съкратя. Един наш семейен приятел, Борислав Аврамов, той е част от хора, които организират християнски лагери. И дали семейен приятел, аз бях отишъл миналото лято на този лагер, 7 дена, поход до Рилския манастир. И там се запознах с едно момиче, която е бивша зависима. И просто чух нейната история. Тя по някаква причина, и до сега не знам защо, по някаква причина ми разказа за нея, през това какво тя е минала и всичко. И аз един вид видях откъде тя идва и аз на къде отивам. И реших точно тогава, една вечер просто само за това мислех и реших да спра с абсолютно всички тия неща. И си казвам, аз съм православен християнин, нали? Нося си кръст, нали? На врата си нося кръст, да правя такива работи. Трябва да спра, да отида в някаква друга посока. И тогава това го реших. Без да знам точно какво ще направя, без някаква дадена цел. Тогава просто алкохол, пушене и към наркотици не. Никакъв шанс. И с времето, като ми стана за цел вярата, то не стана така от днеска за утре промяна, да изключително всичко да ми е лесно, да ходя постоянно аз на църква, да разбирам всичко. До сега много неща не ги знам. Колкото повече научавам, всъщност толкова повече разбирам, че аз не знам, нали? Ти даже е философско. И да, не стана от днеска за утре. Но с времето трудностите лека по лека започнаха да намаляват с тия зависимости, които имах. Преодолявах ги по този начин,
чрез вярата, чрез Бог, чрез молитвата ги преодолях. И също и други проблеми, които имам, да кажем, в училище, мои лични проблеми, като да кажем, аз имах огромни проблеми с гнева, нали. Това от доста време не съм изпадал в някаква ярост, така да се сбия, да започна да траскам някакви такива абсолютни глупости, нали. Не е ставало от много време. И да, този път, като поемеш по него, първо, че като си имал някакви проблеми, като някакви зависимости, каквото и да е, ще стане много по-лесно, ще намериш решение, ще намериш сила, ще намериш надежда, вяра. Ще намериш... Аз лично съм намерил спокойствие, радост, щастие. Как съм ги намерил тия неща? Чрез много важно нещо, благодарност и прошка. Това са едни от нещата в християнската вяра, които според мен лично са главни до някъде. Смисъл, прошката. Какво означава това? Това означава, че ти дори да ме нагробиш нещо, дори ти да не си дошла при мене, да ми се изниш, да ми помоли, да ми поискаш прошка, аз ти прощавам в сърцето ми, нали. Не те омраза. Любов. Дори към този, който е против тебе. Ти му пожелаваш във всичко най-добро Бог да му помага, молиш се за него. И благодарността ти като имаш някакви проблеми, като си минал през различни неща. И това съм го забелязал, между другото, един интересен факт. Дори хора, които имат много по-малки проблеми от тези, които аз съм имал, и аз, да кажем, сравнение с теб, също съм нямал, сравнение с твоите проблеми, моите са нищо, нали? При всеки различно. Хора, които имат изключително малко проблеми, изобщо живота им е доста хубав, добър е живота им, те пак изпадат към тия зависимости, към отчаяние, към някакви депресии. Защо? Защото за най-малката простотия, най-малкото нещо, те започват да се вайкат, започват мълнуй. Докато ако ти благодариш и си истински благодарна, да кажем, ти ще благодариш в момента, като станеш сутринта, че си жива, че дишаш, че може да направиш нещо. Ти за това ще благодариш. И оттам нататък, като започнеш да благодариш за най-малкото, това ти носи щастие, защото откриваш хубавото в абсолютно всичко като цяло. Обаче въпросът е, кой ще те научи на това да си благодарен? Защото мен никой не ме е научил. Аз се научих в центъра на тия благодарности. В смисъл, 2-3 дена преди да вляза в центъра, бях видяла някакво клипче, как това да благодариш за 3 неща на ден помага на човек. Обаче, аз преди това благодаря го използвах като мерси. Дори не съм се замислила да благодаря, че си имам всичките крайности, че Бог ме пази, че имам майка, че имам брат, че имам толкова много неща, имам дрехи, съм здрава, имам си 50. В смисъл, никой не учи на това да благодариш, това да си търпелив, това да се смириш. Никой не учи на тия добродетели. Мен никой не ме научи. В смисъл, трябваше да вляза в центъра, за да ги науча тия неща. И аз много често обичам да казвам, че това не е просто център за възстановяването. Това си училище за живота. И за емоциите си уча, и за всичките тия неща, и за това да съм търпелива, и за вярата научих там. И просто няма кой да ни научи на тия неща. Това е смисъл. Чак в църквата открих тия неща. Ами тук е нещо много интересно. Към моята история, когато този лагер, седмицата след този лагер ме бяха поканили за пръв път. Не беше за пръв път. Не, за пръв път беше на домашно, където ще има и наркотици, нали? По-тежки такива. Нали, ще има хапчета, ще има всякакви работи, нали, ще друсат. И
точно седмицата след похода в Рила, където се запознах, където с това момиче не се запознах, където реших това, ако не бях отишъл там, ако това момиче го нямаше, аз на другата седмица щях вече да почна да друсам наистина. Това е нещо, което... Това са такива моменти, които някой, Бог чрез нещо ни докосва, чрез някаква ситуация, чрез даден човек, по някакъв начин се намесва в живота ми. Поне аз така си го обяснявам. Няма логично обяснение. Как ти казах, това момиче, за че нещата, които ми сподели от този лагер, който е 7 дена, само една седмица. Започна втория ден, да си говорихме и по средата на втория ден, просто докато си вървим в планината, нали, и после бяхме на лифт, заедно бяхме седнали, тя ми говореше за това, тя ми разказа това тогава. На втория ден ние се познаваме от няма и 48 часа. Няма обяснение логично, защо тя го е направила това. Поне аз така го виждам. Бог намира човек, когато на този човек най-му трябва помощ от Бог и го докосва по някакъв начин. Сега, при мен се е получило, при теб се е получило, нали? Защото сме тук. Си говорим. Сме си говорим и сме наред, нали, в момента. При нас се е получило. Този момент не е докоснал и ние сме го създали и сме грабнали сме се за Бог, за вярата. Усетили сме го. Има хора обаче, при които този момент се появява един път, два пъти, даже 3-4 пъти. Но те отказват по всячески начин, отказват да се фанат, отказват да го осъзнаят. Бог може да им прати на тия хора, когато им е най-зе човек, който е вярващ, човек, който да им представи вярата, човек, който да им помогне. И тия хора поради някаква причина ще откажат. Или пък се попадат в ситуация, в която да намерят решение на проблема си, но те ще откажат, ще продължат да търсят утеха в зависимостта, а не в вярата, поради някаква причина. Аз бях по същия начин. В смисъл, майка ми от 8 клас се опитва да ме мъкне по психолози. Нали, по някакъв начин да се опита да ме измъкне от моята зависимост. Тя да направи нещо за мене. И по психолози, в психиатри сме ходили, терапевти, глупости, работи. Като влязох в център, аз в началото не исках да се възстановявам. Не исках да се уча на нови неща, как да се справя с емоциите си. За мен тук е точно аз да поискам. Нали, аз имах една ситуация, моето възстановяване, между другото, първото ми ходене на център беше на 1 септември, на християнската нова година. После прибрахме в Бургазде. Не почна тогава официално, но това ми беше първото докосване с възстановяването. После, като влязох в центъра, нали, дава ми се това, предлага ми се това, казват ми се някакви неща, обаче аз не. Твърдо решена съм да си разбивам главата до последно и за мен тук човек трябва достатъчно да си щупи главата. Буквално, аз така го наричам, да си разбия главата достатъчно от себе си. Буквално сама да си разбия главата, сама да си потъна до тук в бакиите, за да поискам да се спася. Защото познавам хора, които са зависими, трудно им е, гадно им е, чувстват се отхвърлени, имат си травмите, обаче не са си разбили достатъчно главата. Мъже на 35 години и не си е разбил достатъчно главата, за да поиска да се възстанови. В смисъл, дори да не е с вярата. Те не искат просто да се възстановят. И просто аз си спомням на 7 октомври имахме освещаване в центъра и Борко ми беше Борислав Аврамов, същия човек. Беше дал една свещ да държа. Нали, ние бяхме наредени около свещеника и аз просто като хванах тая свещ и в началото щях да получа паника атака. Аз в началото бях с паника атаки, вече нямам. Но в началото буквално тръгна някаква паника атака и аз просто в един момент просто стискам за свещта, в смисъл се едно това ще ми спаси живота и в един момент просто спря. Просто буквално все едно нещо ми го изсмука от душата и се успокоих и просто се заслушах в това там свещеника, което чете и просто аз това мисля, че ми беше
първият момент, в който наистина усетих присъствието на Бог. Просто това беше. В смисъл, това всичкото напрежение изчезна за секунди. И аз исках да те питам какво ти носи вярата, макар че ти до някъде отговори на този въпрос, но ако искаш да допълниш нещо. Най-обобщено казано, вярата ти носи смирение, което какво означава? Означава прошка, означава радост, благодарност, означава това ти буквално да се смириш, да не мислиш, че ти си най-великия или великата, да нямаш това его, да нямаш да не се възвишаваш, да осъзнаеш, че ти не можеш да направиш всичко сам или сама, нали? А ти трябва Бог. Това е едното, което ти носи. Другото, което ти носи е като се смириш, като постигнеш това, той е казано, придоби мирен дух и ще се спасят хиляди покрай тебе, нали? Ти като придобиеш това, може да помогнеш на някой друг да го извадиш от такава подобна ситуация. Нали? И вярата те прави богат. Но не на пари, не това как по принцип хората разбират богатство. Правите богат на сърце, душа и разум. Дава ти всичко като цяло. Аз поне така го виждам. Аз за това, което каза преди малко със смирението, че като човек се смири, като почне да вярва, може да помогне на някой друг. Буквално това е стратегията, която се ползва в центъра. Нали, хората, които са от по-дълго време в програмата, само с поведението си да вдъхновят тия, които са от по-скоро. Един човек дошъл преди 5 дена да види аз как се държа, да види другите старши резиденти как се държат и само от това да се вдъхнови, да види, че има здрави хора. И мен това също ме вдъхновява. Мене хора, които работят в центъра и са зависими, мен това ме дърпа, нали? Имаме един консултант, той е силно вярващ и той ме вдъхновява. Просто начина, по който реагира, начина, по който говори, това, че прощава, това, че се извинява, това, че всичките тия неща, които прави той, и ме вдъхновяват и аз съм искам да мога да съм като той човек, нали, не също, но искам да мога да реагирам като него, искам и аз да имам това смирение, искам и аз да имам това търпение и просто един човек, който вярва, който не е длъжен, не ми е длъжен с нищо и аз не съм му длъжна и аз сега пак отивам и го виждам този човек и искам да съм като него. И просто това направо заразно може да бъде. Това, нали, зависимостта може да е заразна, обаче си зависи аз как го гледам, защото ето мен ме зарази вярата. Видях този човек, той нали не че не спира да говори, но споменава често, че е вярваш. И аз съм искам да съм като този човек, какво трябва да направя само за да съм като него. И той ми каза, ходи на църква. И Знаеш, какво ми каза един приятел? Преди време, като си говорихме точно на тази тема за зависимости. И аз му казвам, имах проблем с това, имах проблем с това. Аз бях зависим с стил, дъра. И нали му викам, че сега в момента тия зависимости, слава Богу, съм ги превъзмогнал. И той ми вика, той е вярващ, той ми вика, сега е време да станеш зависим към вярата. Това ще е най-полезната зависимост в днешно време, защото Определено, да. Добре, какво послание искаш да предадеш и да отправиш към тези, които все още се колебаят по кой път да поемат? Цялостният разговор до момента е едно огромно послание, но това, което аз искам да направя в момента е да накарам хората, които гледат, да се замислят върху света, който е около нас и вярата, православното християнство. Православното християнство ни показва смирение, любов и то не само към ближния, ами към този, който ни нагрубява, този, който е срещу нас, към абсолютно всички. Показва ни прошка.
Всичко това ни го показва. А другия свят около нас е абсолютно материален, пълен с зависимости, с гадни работи, с страдания. И въпросът е, защо някой би избрал второто, този свят, вместо християнство, православното християнство, вярата? Искам хората, които гледат в момента, да се замислят върху този въпрос. А ти имаш ли някакво послание? Аз просто искам да кажа на хората, които все още по някакъв начин страдат, особено на децата, нали, тинейджерите, децата, които все още имат нещо болно в себе си, че всъщност има начин и този начин не е задължително да е болезнен, не е нужно да причинява болка на близките, не е нужно изобщо някой да страда, а има начин, по който можем да се справим. И това за мен е вярата. Така че изборът е наш и изборът е ваш. Дали бъдем свободни или зависими. Изборът е наш. Изборът е ваш. Айде да махай, куджага! Махам. Иво, нашия камерамен. Садай. Какво ще кажеш на публиката? Изборът е наш. Чакай малко. То с микрофон. Така. Аз тук виждам. Я цъкни към мене. Чакай, не, няма да бараш. Добре. Не само камера. А как да го правя? Просто избираш да избираш. Избирам да съм камерамен.